Има места, които не просто посещаваш. Има места, които остават в теб. Места, където времето сякаш е спряло, а земята все още пази историите на хора, живели тук преди 1000 години. Днес пътят ни отвежда към северозападна България, към едно място, в което природата, историята и приключението се срещат. Към Магурата. Недалеч от село Рабиша, сред спокойствието на северозападните хълмове, се намира комплекс Магура. Място за почивка, но и отправна точка към едно много по-голямо пътешествие. Басейн, добра храна, тишина, природа и само на няколко минути един вход към друг свят. Пещера Магура. Под земята ни очакват огромни галерии, каменни форми и тишина, преживяла хилядолетия. Тук природата е работила бавно, капка след капка, век след век. Но и човек е оставил своята следа. По стените на пещерата са запазени изображения от далечното минало. Фигури на хора, животни, сцени от живота, знаци и символи, оставени от хора, чието имена никога няма да узнаем. Стоиш пред тях и разбираш колко кратко е нашето време. А тяхната следа още е тук. Само на няколко километра подземния свят отстъпва място на небето. Рабишкото езеро. Спокойна вода, простор и хоризонт. Място, на което можеш просто да спреш и да гледаш. Но нашето пътешествие продължава. Пред нас се появяват белоградчешките скали. Огромни каменни фигури, изваяни от природата. Кули, стени, лица, животни. Всеки вижда нещо различно. И всяка скала носи своя легенда. Сред тях се издига белоградчешката крепост. Място, през което са преминали римляни, българи, османски войски и поколения хора, които са защитавали този проход. От стените и днес не се чуват битки. Само вятърът и една гледка, която трудно се забравя. А под земята ни очаква още една тайна. Пещера Венеца, по-малка от Магурата, но изпълнена с невероятни форми, създавани от природата в продължение на безброй години. Тук камъкът сякаш оживява. Но историята на този край не свършва тук. Край днешното село Арчар. Под земята лежат останките на древната рациария. Някога тук е имало голям римски град. Улици, сгради, терми, хора, търговия, живот. Днес археолозите отново докосват този изгубен свят.
камък по камък, пласт след пласт, историята отново излиза на светлина. И тогава разбираш, че северозападът не е просто точка върху картата. Това е земя, по която са вървели древни хора. Земя на пещери и крепости, на скали и езера, на изгубени градове. Истории, които още чакат да бъдат разказани. Понякога пътуваме на хиляди километри, за да открием нещо невероятно. А понякога невероятното е много по-близо, отколкото сме предполагали. Това е Магурата. Това е Белоградчишкият край. Това е древно Търциария. Това е северозападна България. Едно пътуване през природата, историята и времето. Sky Legend Пеки. Пътешествието продължава.